Аз се занимавам основно с философията на 19 и на 20 век и с тях има безкрайно много интересни позиции. На мен, честно казано, ми е любопитно да разглеждам всички, но за момента това, което се е проявявало като отчетлива линия е темите за диалектика, за разбиране и разгръщане на противоречия и тази за прагматизма. В кои дисциплини преподаваш? Основно те са няколко. Няколко от основните такива перспективи, които заемам, са нова философия, тази на 19-ти, съвременна философия, тази на 20-ти, немски идеализъм, философия на новото време и за момента горе-долу това. Какво много ти харесва в работата с студенти? Изключително вдъхновяващо е, когато човек види същата запаленост, каквато той таи към някакви теми, споделена от други, и когато може да бъде полезен в това да се види как същия този интерес се разгръща и някак става споделим. Какъв е твой стил на преподаване? Старая се да бъде доста разчупено, т.е. избягвам да има ясна граница, която да смущава хората, но въпреки това искам да бъда достатъчно взискателен, за да могат и аз, и хората да отговарят на това, което могат да бъдат в една по-съвършена точка на своето развитие. Какво те мотивира да бъдеш преподавател? Самия факт, че в преподаването първо човек се запознава с изключително интересни хора, но отвъд това няма по-добър начин една тема да бъде задълбочена, разбрана, усъвършенствана, от това да се намерят други много начини да бъде обяснена на множество различни личности, перспективи и така. Какви са вашите хобита и интереси извън университета? Извън университета, едно от най-любимите ми неща, които мога да правя, аз играя много видеоигри, от горе-долу всякакви жанрове, но харесва ми да рисувам, харесва ми да се наслаждавам на различни типове музика, филми и най-стандартните неща. И четенето на книги, но за неуниверситетски цели. Каква роля би си определил при работа в екип или проект? Старая се да мога да запазвам някаква сравнителна отдалеченост от лидерски позиции, за да мога да виждам перспективи, които могат да останат незабелязани в позиция, в която директно трябва да се вземат бързи решения. Най-добре мисля и най-добре се справям, когато има определена дистанция между мен и това, което трябва да бъде направено с скорост и с бързина и с командване на хора. Тези точки не ми вършат някак най-добрата услуга, за да се проявя в това, в което съм умел. Как се казваш и каква позиция вземаш в университета? Името ми е Владимир Пачеманов и съм асистент към катедра История на философията в Философски факултет на Софийския университет.